Този петък в темите ще видите. Бдин Видин, рунд пореден. Още един играч се оплака от неизплатено възнаграждение и мизерни условия в клуба. Как ще отговори ръководството и ще се намеси ли този път някой правораздавателен орган? Все едно сме на село, пък това е отбор с традиции. После, дежавю. Година след протестът за магистрала, хората отново излизат. Предизборно обещание ли беше пътят Видин-София и бяха ли излагани протестиращите? Говори Милен Милчев. След това, само 72 криминални престъпления в Видинско за 2018 година. И престъпниците ли избягаха от региона? Говори полицията, експресен коментар и от студиото на предаването. После, бюджет 2019 на Видин. Реален или политически лабилен? Коментар на лидера на левицата Димитър Велков. След това, нарушение след нарушение и бумащина на квадрат. Докъде стигна въпросът с хемодиализата във Видин? Разговор с Валери Нинков, Маринела и Рени Неофитови, които сами се борят да стигнат до отговори. И на финала, показваме ви училище Уникат. Берковското първоосновно се превърна в рай за учениците. Репортаж на РМТВ. Темите. Събота. Наживо. От 18 часа. На видимвест.com.